самият човек с титлата дедец, откъдето по-късно се развива и традицията да се нарича дядо владика, значи точно покрай авторитета на общината, най-голямата мисионерска богомилска община в София, се развива тази традиция. Това е един някой си Петър, ама този някой си Петър, ако му видим името цялото, той е Петър Кападокийски. Той преди това е епископ на Кападокия, т.е. той е много виден архиерей в официалната църква, след което идва в България, пребивава над 15 години в България и е известен като Петър Кападокийски, средецки дедец. Какво му се случва след Бориловия събор? Изпратене на заточение в Света гора. Така, все едно дете да го изпратите на заточение в Лунапарк, общо взето, за това става дума. Защо споменавам това? Защото Света гора е убежището точно на такива дисидентстващи монаси. Те са крайни аскети. В началото са крайни аскети. С течение на времето, със създаването на по-големите манастири, започва вече и така наречената идиоритмия, т.е. всеки манастир си има собствен устав и се създават едни братства, които не са чак толкова аскетични. Във всеки случай, това, което ще тръгне по-късно от Света гора, не трябва да го разбираме в друг контекст, освен в този, в който в момента го разглеждаме. Оттам ще тръгне исихазмът. Исихазмът е едно учение, което всеки, който малко се е занимава с него, веднага вижда защо днес църквата толкова сериозно напада йогата, например. Тя не се вълнува от какви ли не скандали, но йогата не я харесва. Не харесва йогата на първо място по една причина. Всеки, който е чел Теофан Затворника, това е единственият човек, който е описал как изглежда теорията и практика, т.е. учението и физическите практики на исихазма. Той веднага ще разпознае най-малко 70% от йога практиките. Тук не казвам, че това са йога практики. Не, това са практики на всички практикуващи духовно пречистване. Опит да починиш така, тялото на духа и не само да починиш тялото на духа, да направиш тялото толкова съвършено, толкова пречистено, че да може да стане едно достойно вместилище на това, което е духа. Другата причина да не се говори много за исихазма, освен че ако почнем много да говорим за него, ще видим колко общо има той с всички тези, нека да ги наречем, универсални практики за пречистване. Другото, което е много характерно, е какво учи исихазмът. Исихазмът се налага като официално учение на нашата църква 14 век, в условията на все по-настъпателно падане на отделни части на Балканите под османска власт и на практика е отговорът на православието на онази реалност, която му предстои да преживее, а именно да няма църква, да няма собствена църква. Основното, което проповядат исихастите, е да се молиш навсякъде, когато и където решиш, че имаш нужда да се обърнеш към твоя Бог. Или както още на времето Йоан Златус казва, къде е Бога ли? Бог е тук, Бог е под това дърво, Бог е под този камък, не, Бог е и това дърво, и този камък. Винаги можеш да се молиш под него. Не случайно скандалът около Йоан Златус, той е виден проповедник на ранно исихазските идеи, се нарича съборът по дъба. Той прави собствен събор и вместо да го организира в двореца или в църквата, той го организира под един дъб, откъдето и идва въпросното название. Исихазмът на практика ни обяснява защо изчезват богомилите. Ами те не изчезват богомилите, просто това, което се налага като официално учение през 14 век, до такава степен е синхронно, съзвучно и импонира, че няма място за каквато и да е опозиция от страна на богомилите за някакво заявяване на собствено съществуване. Как изглеждат богомилските сюжети в църквите? Защото междувременно за тези векове, около 10 века на развитие на иконографията може да наблюдаваме, се появяват серия сюжети, които вие до такава степен сте свикнали да виждате в църквата, че мислите, че ги има във всички църкви. Не, няма ги във всички църкви. Има ги в онези църкви, които са близо до богомилската проповед или под една или друга форма, в една или друга степен са били засегнати от тях. Започвам с онова, което може да се види в тази църква и с онова, което не може да се види, но присъства като вече една
доста изчистена и минала през руски маниер, за съжаление. Той е православен, но не е пряко засегнат от това учение, за което в момента говоря, стил. На първо място виждаме в официалната християнска иконография една сцена на Тайната вечеря, която ние до такава степен сме свикнали с нея, че и се казва, да, ето ги сега апостолите, Юда понякога е изчерен, понякога разни дяволчета скачат наоколо и забравяме да кажем най-важното, а именно защо всъщност Йоан се облегнал на гърдите на Спасителя. В наш храм няма да видим друго изображение. Категорично навсякъде е само така. Чете човек актовете на апостолите, чете Евангелията. Ами няма такова нещо. Ами не трябва да чете само тези съчинения, трябва да почете Тайната книга. Тайната книга така започва. Йоан, който се обляга на гърдите на учителя и го пита. Затова и нашия Йоан винаги гледа по този начин към Спасителя. Как може да проследим докъде точно тази сцена е стигнала с разбиране и кога изчезва? И кога трябва да бъде скрита? Тоест, официалната църква не би я търпяла, защото няма тази традиция на нашата църква да съжителства с паралелната, най-общо казано, богомилска, много по-правилно да се нарече дисидентстваща, т.е. излизаща извън структурите на официалната църква християнска организация. Ами, като разгледаме периметърът на разпространение на тази сцена, ще видим, че някъде към Северна Италия все още канона се спазва. Южна Франция все още канона се спазва, към Централна Франция се появява нещо много смешно. Йоан не е положил глава на гърдите на учителя, а или някъде в скута му, или буквално спи, много дълбоко спи на масата. Значи, направим впечатление, че Йоан нещо прави и смята, че дреме на гърдите на учителя си, защото просто не знае, че това е началото на онзи диалог, в резултат на който се разгръща цялото богомилско космогонично и космологично учение, поне според този доста изкривен католически инквизиторски разказ, който в никакъв случай не е истинското богомилско учение. За да добие човек представа за богомилското учение, първо трябва да гледа тази иконография, за която сега ще спомена, и второ трябва да чете Евтимий Изигавин. Евтимий Изигавин е човека, който записва онова нещо, което Василий проповядва на Алексий, скрит зад завесата. Тоест, това са почти, може да сме сигурни, с малки редакции, които настъпват, тъй като имаме един не просто православен апологет, той е ересиолог, той е човек, който изучава ересите и неминуемо е внесъл някои корекции, но голямата езотерика на богомилството, изключителните сили на богомилите, т.е. онова, което ги прави харизматици и което прави тази църква толкова действаща. Защо? Защото харизматикът, както казах в началото, не може да се самоназове такъв. Той трябва да е действащ. Точно тези неща може да ги видим само в Евтимий Изигавин и в онова, което ще се опитам с малко така описание да доразкажа. В сцената на Тайната вечеря още нещо прави впечатление. Колкото по-близо сме до ядрото на богомилството, толкова по-малка тенденция има да се осъжда Юда. Около София може да видите църкви, в които ако няма надписи в нимбите на апостолите, не мога да познаете кой е Юда. Ама няма черни нимби, ама няма Юда без нимб, ама няма дяволчета да се катерят и да му пускат разни работи в турбата, предназначена за сребърниците. Защо? Защото първото и най-основно нещо, което е казал Спасителя, това е църква на любовта. И второто, за да може да е църква на любовта, той е казал: не съдете и няма да бъдете осъдени. Най-яркото богомилство може да го видим там, където няма да видим осъждане. Няма да видим осъждане, но ще видим възмездие. Там, където няма да видим тази сцена, ще видим съвестта на Юда, какво го кара да направи, най-големия грях го прави да направи, да се обеси. Имаме самостоятелна сцена на самообесили се Юда. Защо? Защото това е вече възпитателния ефект на иконографията и изобщо на проповедта. Едно е да не осъждаш някой за нещо, което е направил, едно е да не осъждаш онова, което не може да бъде изкупено. Значи това е единствения грях. Има една книга много забавна, която се нарича "Когато Господ ходеше по земята". Не знам дали сте ви попадала на етнографския
институт в София е издание. Това са събрани представите на българите в последните 2 века и половина, в 90-те години на миналия век излезе. А как българин си представя сътворението, съдбата на Даниева и така нататък. В 90% от случаите, когато са запитани хората как си представят Ада, те си го представят абсолютно празен. Само една личност понякога слагат в него и това е Юда. Юда, защото прави нещо, което е абсолютно забранено на който и да е вярващ. Той не просто убива. Той отнема нещо, което по никакъв начин не му няма заслуга за него. Това е собствения му живот. В този смисъл следващата сцена, която е много характерна и много тясно богомилска, за съжаление в този регион тук или защото са загубени, или защото не са направени, липсват подобни изображения, но за сметка на това с госпожа Шабаркова Петрова в двутомника, той трябва да е тритомник, Мистерията на българските стенописи, сме го сложили на корицата. Това е едно изображение, което софиянци сме свикнали да го виждаме, защото го има много често, изобщо на Запад го има много често, в Западните Балкани. Това е крилатата Богородица и крилатият Емануил Христос. Тук имате един архангелски събор, за съжаление иконографията отново е руска и може да си го представите просто как изглежда. Имате архангелите и по средата в класическото българско изображение имаме Христос Емануил с криле. Христос Емануил с криле може да го видим на практика навсякъде, може да го видим малко дете, съвсем Емануил, нали, бебе, може да го видим 12 годишен, може да го видим и юноша, най-красивия лично според мен подобен образец е в Света Богородица Перивлепта в Охрид, която е класически пример на българско християнско изкуство, а не на македонско, както напоследък е представено, или още по-лошо на сръбско, като част от бивша Югославия. В самата Сърбия и в бившите сръбски земи ние много добре може да видим точно докъде е стигала българската култура. До там, докъдето имаме крилати Емануиловци и крилати Богородици и Свети Христофор с животинската глава, до там ние имаме пряко българско влияние. Там, където изчезват, просто може да се говори за наличие на собствено сръбска или на собствено харватска, да речем, култура, защото и в Харватия включително има много силни влияния. Всъщност нашата църква никога не говори за тях, абсолютно никога не говори, но в момента, в който се заговори, се казва: това е Христос, ангел на Великия съвет. Хубаво де, ама Христос, ангел на Великия съвет, би трябвало да е големия Христос, а той е Христос на Емануил, т.е. премъдростта Божия. Значи той е малкия Христос, а Богородица с криле казва, че това е Богородица Мизерикордия, т.е. помагащата, която под западно влияние се била развила. Една с плащ, под който се намират всички вярващи. Разбира се, това нещо за хора, които не поглеждат какво има като изображение, може да бъде убедително. Проблемът е, че Богородица далеч не винаги е в поза Мизерикордия, тя е във всички пози. Включително имаме знамение, т.е. държи Христос, с Христос, без Христос, права, седнала и винаги с едни разкошни архангелски криле. Обяснението за всеки, който знае какво проповядва богомилството, е много ясно. Според богомилите, Богородица и Христос изобщо не са хора, както впрочем и ние не сме хора. Те са ангели. И какво виждаме в тези изображения? Ние виждаме реверанс на официалната църковна иконография, или може би иконографии богомили, което обаче не е достатъчно. Тоест един богомил може да иска да си нарисува каквото иска, обаче ако официалната църква не го позволи, то просто ще бъде изличено и сменено. Ние виждаме на съвсем официално равнище, сега ще кажа, що е толкова официално, равнище налагане на богомилската визия за Христос и за Богородица като ангелски същности. Виждаме и още нещо в една много разпространена отново в нашите земи иконография, а именно лествицата на Свети Йоан. Виждаме следното: качват се хора по стълбата и тези хора постепенно им изникват криле, т.е. те връщат ангелската си природа. Точно това е проповедта на богомилството, че човек е ангелска същност, която е затворена в материалния
обвивка, известно от кого, и неговата цел е да направи обратния процес, да освободи ангелската същност от съответно тази обвивка, като междувременно се стреми да направи тази обвивка колкото се може по-податлива да освободи ангелската същност от себе си, т.е. това вече са аскетичните практики, това е вегетарианството, т.е. не отнемането на чуж живот, защото вегетарианството не е нещо друго, то не е здравословно просто, то, че е здравословно сигурно е такова, но за богомилите нещо, което е здравословно, не би било толкова привлекателно. За тях най-важното е духовното пречистване, което от тук нататък води и до телесно здраве, или както беше споменато от Христо Буковски вчера, това е една много древна на практика вяра, в никакъв случай не е оригинална. Твърди се, че за първи път е казана от Залмоксис на Питагор. Според някои други Анахарсис, това е един много велик предтеча на скитските монаси, това е един тракийски мъдрец, един от 7-те мъдреци, между другото. Издигат идеята, че първо трябва да лекуваш душата и после тялото. Всъщност обикновено като лекуваш душата, тялото само се лекува. Повечето най-напреднали медицински школи в момента горе-долу казват същото. В една подобна иконография, като видим как хората се катерят, превръщайки се в ангели, т.е. постепенно отпада материалното и остава духовното в най-буквалния смисъл на думата, ние отново виждаме една класическа богомилска иконография, т.е. църквата определено харесва едно подобно интерпретиране. Както знаем, дори на Запад имаме вече догмат за непорочното зачатие на Богородица, нещо, което богомилите биха отхвърлили категорично. Това наистина не е догматично издържано, т.е. че и тя, точно както Христос е непорочно зачената, това е догматична разлика между католицизма и православието. В православието и в богомилството, което изниква на негова почва, няма подобно нещо. Просто имаме два абсолютни еталона пред човека. Това са Христос и Богородица, които имат и земна проекция, но които са ангели. Всеки човек трябва да следва този пример. Т.е. от човекоподобния си вариант да преминава към ангелската си същност. Църквата реагира по един много типичен за нея начин, приемайки тези два варианта на представяне, от една страна Христос и Богородица и от друга страна човека. Човешките очи най-често също се рисуват с крила в православието. Какво прави? Решава да примири богомилите с една от основните персони в собственото си богословие. Тя е много важна за църквата тази персона. Това е свети Йоан Кръстител. За класическия равен богомил свети Йоан Кръстител е нито повече, нито по-малка дясната ръка на сатаната. Като гледаме ранни писания от 10 век, ние ще видим, че той е ужасна фигура. Постепенно обаче, точно балканското християнство до такава степен се примирява с Йоан Кръстител, че го приема като братовчет на Христос, какъвто той, между другото, според евангелският разказ, точно такъв е на Христос. Как се постига това нещо? Ами по същия начин, по който се въздейства в обратна посока. Имаме постепенно изобразяване, преминаване на изобразяване на Йоан Кръстител с крила. Т.е. ангелската същност на Йоан Кръстител се извежда. В вашата църква тук, в тази църква тук може да го видим. Един класически Йоан Кръстител с криле. Никъде извън ядрото на богомилската проповед няма да видим Йоан Кръстител с криле. Може да го видим всякак по друг начин представен, но не и с криле. Нещо, което също е директно провокирано от богомилството, а пък самото богомилство постепенно започва да свиква и да приема Йоан Кръстител. Следваща иконография, която е много пряко свързана с богомилството, т.е. живее в църквата и постоянно въздейства по този начин върху вярващите, е единствената, абсолютно единствената официална иконография на Възкресение Христово. Както знаем, Възкресението е централното събитие в християнството. Това е основата, в която вярва всеки християнин. Добре, обаче в сцената Възкресение ние всъщност нямаме никакво Възкресение. Ние имаме слизането на Христос в ада. Христос слиза в ада и според различни версии държи за едната ръка
Адам за другата Ева, в едната ръка държи знаме кръстообразно, а с другата ръка извежда един от преците. Това са версии, които не ни дават много, защото трябва много да се взираме в онова, върху което е стъпил Христос. Христос е стъпил не просто на адовите двери, той оковава сатаната. Такова нещо никъде в Библията не пише. Това е чисто богомилска вяра. Това е назначението на по-младия, на съвършения брат, защото те са брати според богомилството, Христос и Сатанаил. Мисията на Христос е точно това. Да окове сатаната и точно това виждаме ние в иконографията на слизането на Христос в ада. И тук има една иконография много пряко свързана с тази и която отново е чисто богомилска, тя просто следва учението на богомилите. За съжаление не може да го видим това нещо, тъй като... всъщност може и да го видим. Можем ли да го видим поне една картинка, защото аз няма да ви изморявам прекомерно много. Няма ли е там вече? Тогава ще ви го разкажа и ще ви кажа къде се намира картинката. То не е само на едно място. В сцената Кръщение Христово, освен хиляди особености на православното изображение, имаме нещо поразително. Христос не просто седи над водата и не просто никой няма да видим водно кръщение тук. Защо? Защото богомилите не признават водното кръщение. Ще видим нещо друго. Много често Христос държи нещо в ръката си. Той държи свитък. В манастира на Свети Дионисий той не държи просто свитък, държи един свитък, който е разкъсан, от другата страна го тегли не някой друг, дяволът. За какво става дума? Става дума за типично богомилското схващане, че когато човек попада в света, му се налага нещо да прави, трябва да оцелее. И той нито може да жени, нищо не може да прави. И за да оцелее, сключва договор с сатаната. От тук, между другото, до Фауст и така нататък има няколко века време и една стъпка разстояние. Сключва договор с сатаната и сатаната го научава на всичко. Мисията на Христос, освен да вържи сатаната, е да разкъса този договор с кръвта си. Защо? Защото той е подпечатан с кръвта на Адам. Тази иконография може да се види най-добре застъпена в Румъния. До ден днешен така се рисува в Румъния, включително за граничните румънски църкви. А Румъния е духовна дъщеря, така най-пряката духовна дъщеря на България в културно отношение. До 60-те години на 19 век единственият официален език е българският. В църквата той се задържа много по-дълго време. За какво говори всичко това? Това говори, че църквата много несериозно взима един свой канон. 843 година, края на иконоборството, защото има 150 години отричане на иконите в православието, се стига съответно и до изравняване, канонично изравняване на двата типа богословие. Единият тип богословие е този, който с слово хвали Бога, другият тип богословие е този, който с бои, с краски, с четка слави Бога. Тоест имаме два паралелни типа богословие и в православния храм, в частност там, където имаме силно богомилско влияние, а това е в целите български земи, то не днешните, а тогавашните, ние виждаме едно паралелно богословие през цялото време. Богомилството живее далеч не само чрез тайната книга. Богомилството живее далеч не само чрез личности като Йоан Рилски, който има типично поведение на богомилски съвършен. Тя живее и чрез официалната иконография, която пък продуцира постоянно текстове. Значи, както текстовете създават иконография, така и иконографията след това създава текстове. Имаме една постоянна симбиоза между иконография в храма и официално богословие, нещо, което води и до такава свежест на богомилските идеи. Какво значи свежест на богомилските идеи? Ние дори не си даваме сметка до каква степен сме подчинени буквално на този морал на богомилите. Първи вариант. Българинът не вярва Бог знае колко на чудесата в църквата, а къде? Там, където стават, нали така?
Тоест тази изключителна популярност по нашите земи на места като, да речем, Кръстова гора, на места като Асеновградската Света гора, не ходят в големите църкви в Пловдив. Ходят в Асеновградските. Защо? Защото там стават изцелени, защото там има духовници, които имат лични харизми и не разчитат на опрощение на греховете, когато правят изповед. Той, православният свещеник, не може да прави такова опрощение. За сметка на това са изключително склонни да се изповядват пред абсолютно непознати хора. Това нещо не може да го видите другаде, но това е богомилско изискване, да се изповядваш пред ближния. То ближен не е нужно да го познаваш изобщо. То тип изповеди няма как да не ви се е случвало някога и не е нужно да е на маса. Всъщност може абсолютно на всяко равнище да видите този тип изповед. Това е типично наследено от богомилското поведение. И накрая с това завършвам. Имаме още едно нещо. Българинът всъщност не е ясно колко вярва в ангелите, обаче вярва в нещо друго. Абсолютно категорично е убеден, че има дявол. Нещо, което православната църква казва, че го няма. Значи няма зло, има отсъствие на добро. Западната църква официално възстанови преди няколко години магистратурите и докторантурите по екзорсизъм, т.е. гонене на демони. Нашата църква, официалната ѝ версия е, че имаме отдалеченост от доброто, имаме недостатъчност на добро. Богомилството казва не. Всъщност имаме две доста еднакви сили, всъщност те са толкова равни, че те са братя. Тоест, те са и свързани по някакъв начин. Представата за злото като една реална сила и затова като казваме слава Богу и какво правим, чукаме по масата, защо дявол да не чуе и ето такива неща, това е един начин, по който богомилството остава човекът, православният човек на щрек. Защото като му казват, че той не е достатъчно добър или че се е отдалечил от доброто или че това, което е направил е липса на добро, както може да се сетите, представата за добро и зло, за допустимо и недопустимо, за морално издигнато и за абсолютно морално неприемливо, започва да се развива. Това е характерно за цялото православие. Значи в православната култура контрастите са много размити. Толкова са размити, че един Достоевски ще напише легендата за Велики инквизитор и ще постави великия въпрос на Карамазови, както е известно. И това са въпроси без разрешение. Те са без разрешение извън онова, което паралелно проповядва богомилството. Богомилството казва, не, нямаш извинение. Ти знаеш, че ги има тези две сили и нямаш абсолютно никакво извинение, ако тръгнеш по пътя, който е лесния и който ти предлага съблазнителя дявол. В останалия православен свят ще видим по един много интересен начин. Дявола се смалява, никога не е по-висок от кръста на Христос, което е и официалната версия на представянето на доброто и злото. Точно обратното, където минава богомилската проповед, имаме израстване на дявол, който отначало е малко по-нисък от Христос, до абсолютния ръст на Христос, което е пряко богомилско влияние и което води до една изключителна морална бъдителност на християнина. Какво значи да е морално бдителен? Ами той е супер критично настроен, изключително критично настроен, готов е винаги да съди морално другите. Друг е въпросът, че в днешно време, за съжаление, съдейки изключително остро другите, ние забравяме едно много важно нещо, че нещо, което го е казал Христос, разбира се, и то е защо искаш да извадиш сламката от окото на брата си, а не виждаш гредата в собственото си око. Между другото, повечето богомилски проповеди с това са започвали. И защото аз виждам гредата в собственото си око, и започва да разказва разни неща. Тоест един обърнат наопаки морал, един морал, който действително цели създаване на общество не от аскети. Не общество, което заради омразата към брака би изчезнало, защото то не изчезва. Напротив, то се разпространява от Мала Азия до Англия при лолардите, до стриголниците в Русия, до хуситите, съответно в Централна Европа.
Това учение изобщо не изчезва, неговите последователи изобщо биологично не се анихилират. То създава обаче едно друго отношение към света, което се надявам, аз лично и доста напоследък организации и доста издателства за щастие се ангажират да възродят този морал, който е моралът на едно общество, което уважава на първо място факта, че се състои от същества, не просто биологични единици, а от ангелски същности, които временно трябва да живеят в материалната си обвивка. Благодаря ви за вниманието. И може да задавате въпроси. Вярвам се убедихте, че Веселина Вачкова може да ни изрисува цялото богомилство и къде живее то. Мисля, че добихте тая представа.